Виж втората декада на зодиакалните знаци, когато Слънцето навлиза в Скорпион на 23 октомври. Везни. Ще пренасочиш вниманието си към финансите и ценностите, като търсиш сигурност и устойчивост. Скорпион. Ще почувстваш прилив на енергия и желание за личностно обновление и духовно развитие. Стрелец. Ще се обърнеш навътре, за да преосмислиш миналото и да се освободиш от ненужното. Козирог. Ще се свържеш по-силно с приятелите си и ще търсиш подкрепа в общността. Водолей. Ще се съсредоточиш върху професионалните си цели и ще търсиш начини за израстване в кариерата. Риби. Ще изпиташ желание да разшириш мирогледа си чрез учене, пътувания или духовни практики. Напиши в коментар как се чувстваш и как ти се отразява този период. Твоята подкрепа е безценна. С абонамента си ще бъдеш винаги сред първите, които получават нови дози вдъхновение.